Мистерия в небето. Малък самолет наруши въздушното пространство на няколко държави, вдигна изтребители под тревога и кацна в България до търговишкото село Буховци. Според местни жители на корпуса му е имало монтирана работеща видеокамера. Екипажът все още се издирва. Всичко по темата след малко и още в Посвета и у нас. Първа министерска оставка от Има такъв народ. Това нещо, че Караджов иска 3,9 милиарда и за това всъщност си тръгвали Има такъв народ, това е едно фалшиво оправдание. От опозицията искат оставка на цялото правителство и нови избори. Вътрешният министър обяви как са харчени авансовите плащания за строежа на магистрала Хемус. Според Бойко Рашков, с част от парите е купен цял хотелски комплекс. По-високи заплати във ВМЗ Сопот, икономическият министър Корнелия Нинова и синдикатите в завода се срещнаха и договориха днес. Вие сте с централните новини по света и у нас. Добър вечер, аз съм Филипа Огнянова. В четвъртък, 9 юни, здравейте, аз съм Даниил Михайлов. Само един от четиримата министри от Има такъв народ, които Слави Трифонов обяви, че оттегля от правителството, е подал оставка. Това е вицепремиерът и министър на регионалното развитие Гроздан Караджов. Вътрешният министър Теодора Генчовска атакува премиера Кирил Петков заради Северна Македония. Той обаче отрече да има тайни договорки. От парламентарната група на Има такъв народ твърдят, че са единни и нужните 12 гласа за мнозинство в парламента няма да дойдат от тях. Трите опозиционни партии в парламента настояха за оставка на цялото правителство и нови избори. След Гроздан Караджов, останалите трима министри от партията на Слави Трифонов също ще подадат оставките си. Стана ясно от изявление в парламента днес. Ирина Цонева, сега са още подробности за позициите на министри и депутати от Има такъв народ. Добър вечер. Министрите от Има такъв народ не са били изненадани от заявеното вчера решение на Слави Трифонов да ги изтегли от кабинета, защото са били предварително предупредени. Това разбрахме днес от тяхните изказвания. Какво още казаха те и колегите им депутати от Има такъв народ? Вижте. Първа подадена оставка и първи брифинг на министър в оставка днес. Вицепремиерът Гроздан Караджов определи като неверни обвиненията на премиера Кирил Петков, че е искал близо 4 милиарда лева за регионалното министерство. Каза, че само е предупредил за натрупан сериозен дефицит във ведомството. Още на 31 януари пък изпратил до Петков Василев и Рашков флашка с много информация, за, цитирам, драмите с инхаус процедурите и помолил да се вземе решение за това как ще се действа от тук нататък. Това нещо, че Караджов иска 3,9 милиарда и за това всъщност си тръгвали Има такъв народ, това е едно фалшиво оправдание, което беше дадено вчера. В паниката, че изпускат управлението, в паниката, че не знаят какво да кажат, започнаха по същия начин, както когато се избираше гуверньора на БНБ, да говорят за крадливите фирми, за крадливите милиарди, за неща, които всъщност нямат нищо общо. Тази лъжа, че ние сме тикали към крадливите, цитирам, фирми парите, не е вярна. Ние предложихме да няма такова разплащане. Предложението дойде от Продължаваме промяната. По-късно от Продължаваме промяната разпространиха документ, в който посочат, че са описани допълнителните средства, поискани от Караджов като министър. Документът е входиран на 6 юни тази година и носи подписа му. В последвал отговор от МРРБ казват, че Гроздан Караджов не предлага, а само предупреждава, че с проекта се отваря дупка от над 3,9 милиарда в бюджета на министерството.
Външният министър Теодора Генчовска също атакува премиера днес. Пред BTV тя заяви, че съществуват паметни записки с гриф секретно, удостоверяващи срещи на Кирил Петков с европейски дипломати по темата Република Северна Македония, от които става ясно, че обсъждано как да се заобиколи ветото, наложено от България. Има паметни бележки, всичките с гриф, когато е необходимо, пред органите, които трябва, могат да бъдат показани. Тя уточни, че не е присъствала на разговори на Петков с други дипломати за отпадане на ветото, но е получила информация от свои европейски колеги. В наши разговори с представители на европейски институции, те са ни информирали, че има други сигнали, да кажем, от министър-председателя. Но тези паметки наистина са с съответния гриф. Този гриф бил за ниво поверително и по-нагоре от Ошин Генчовска. От Енергийното министерство съобщиха за БНТ, че министър Александър Николов е в командировка в чужбина и ще говори пред медиите след завръщането си. Спортният министър от Има такъв народ Радостин Василев пък обяви, че ще депозира оставката си в петък сутринта. Решението е взето. Четиримата министри на Има такъв народ подават оставки заедно с заместник ми. Това не подлежи на никакъв коментар. В момента, в който ми бъде приета оставката и гласувана, се връщам като депутат. За вероятно малкото време, в което ще съществува този парламент. Ма да не бъдем пророци, нищо не се знае. Темата за забавените три оставки коментира и председателят на парламентарната група на ИТН Тошко Йорданов. Всички ще депозират. Това правителство приключи и тая коалиция приключи. Оттам дата, какво ще се случи, ще видим. Ние ясно заявихме коя част от актуализацията ще подкрепим. Социалната сфера – да. Пенсиите на хората – да. Всичко останало – не. Зам-председателят на парламента от партията на Слави Трифонов Ива Митева пък отговори на думите на премиера Петков от вчера, че се надява в ИТН да има 12 съвестни депутати, които наистина искат промяна. Аз пък ще им кажа да не разчитат на тези 12 депутати. Групата ни е единна. Няма да получат нито един наш депутат. Ако някой от тях е ходил зад така редовете да разговаря с някого, да излезе и да каже с кого точно е разговарял, смятам, че няма да получат наши гласове, да си търсят гласовете някъде другаде. Трябва да се опитаме да намерим решение в рамките на този парламент, защото смятам, че хората не искат нови избори, а и новите избори ще покажат едно още по-голямо разделение. В ефира на БНТ Станислав Балабанов от ИТН коментира кандидатурата на Бойко Рашков за шеф на КПКОНПИ. Що е тази рокада? Какво се цели с тази рокада? Попитах примера на коалиционния съвет. Каква ви е идеята, защото никой не ни е запознавал с нея. Той каза следното. Бойко Рашков е прекалено възрастен човек. Той не е в състояние да извърши реформата в Министерството на вътрешните работи и не му стиска да уволни 7000 души от МВР. 7000 полицаи. Затова ще го скрием в КОНПИ, защото той така или иначе е следовател по професия, и там ще го използваме за някакви други неща. Все още било рано да се говори за сценарий, при който рулетката се завърта и мандата за съставяне на нов кабинет в рамките на този парламент евентуално достигне до Има такъв народ, коментирах още от партията. Премиерът Кирил Петков отрече да има задкулисни разговори за приемането на Република Северна Македония в Европейския съюз. Според него това са фалшиви новини и опит за извличане на политически дивиденти. Кирил Петков се срещна днес с еврокомисария по разширяването Оливер Вархей. За последния месец Вархей идва в София за втори път в опит да промени позицията ни за Скопие. Премиерът Кирил Петков каза, че е чул тази сутрин и през последните дни най-различни неверни твърдения, че българското правителство има две външни политики. Заяви категорично, че България има три ясни изисквания за напредък по темата Северна Македония. Те са спазване на рамковата позиция, приета от парламента, включване на българите в Конституцията на Северна Македония и изпълняване на договора за добросъседство. Петков отговори на въпрос има ли докладни записки за задкулисни разговори за Северна Македония, както твърди министър Теодора Генчовска. Аз ясно заявих, че както преди, така и сега, това са трите условия, които винаги сме говорили. И когато някой прави едностранни фалшиви новини или се опитва да направи политически дивиденти на гърба на тази тема, нека да застане
с човека, който това му го е казал, както аз заставам сега с господин Вархей, и да каже какво точно е имал предвид. Защото ето, човека, с който отговаря по тази тема, пред всички българи, аз заявявам кои са трите критерия и тези критерии винаги съм ги отстоявал. Премиерът каза още, че с Оливер Вархей са говорили дали Европейския съюз може да бъде гарант на тези три условия. Еврокомисарят Вархей подчерта, че за последните 6 месеца за четвърти път в България, търсейки решение за Северна Македония. И тъй като отново и отново се връщам, означава, че все още няма решение. Което много ни фрустрира, ако мога така откровено да го кажа, защото не можем да продължим по-нататък с процеса на присъединяване на Република Северна Македония без всички държави членки да одобрят. Вархей каза, че все още очаква подкрепата на една държава – България. Според него Европейският съвет през юни е много важна дата в календара и би искал да види тогава постигнато споразумение. Вархей добави, че се е срещнал и с външния ни министър, а вчера и с македонския министър-председател. В събота в София идва германският канцлер Олаф Шолц. Сред темите ще бъде и европейската интеграция на Западните Балкани. Оставка на цялото правителство и избори, за това настояват от опозицията в парламента. Според трите партии няма смисъл от губене на повече време. Смятат, че персоналните промени в Министерския съвет и актуализацията на бюджета ще бъдат своеобразен вот на доверие към кабинета. За реакциите на опозицията ще ни каже Деси Маркова сега. От трите опозиционни партии в парламента ГЕРБ, СДС, ДПС и партия Възраждане са обединени около тезата, че това правителство е некомпетентно и не може да осигури сигурност и стабилност в страната в условията на икономическа криза и война. От най-голямата опозиционна партия ГЕРБ, СДС посъветваха премиера сам да поиска вот на доверие. От ДПС неколкократно са напомняли и казват, че това е най-слабото правителство от 30 години насам. От Възраждане настояват незабавно за избор. Вижте повече в репортажа. Тази сутрин нито един депутат от ГЕРБ СДС не дойде в парламента до началото на заседанието. Появиха се едва около 9:30 и направиха изявление. Според ГЕРБ СДС това правителство с този мандат и състав не може да продължи да работи. Тъжно и трагично е, че правителството се разпада не поради дълбоки идеологически противоречия, за които говорихме още от неговото създаване, че са несъвместими. Тези субекти в коалицията, някои от тях партии, други сдружения, а поради взаимни обвинения в корупция и некомпетентност. Тези, които дойдоха с заявката за нулева толерантност към корупцията, след 6 месеца, а за някои и година в управлението, вече достигнаха до ниво нулева толерантност, дори помежду си. Според ГЕРБ СДС след серия от кризи предстои и политическа. На място на господин Петков аз бих поискал вот на доверие в тази ситуация. И чак тогава бих говорил за кабинет на малцинството. Вие как ще гласувате при такова нещо? При вот на доверие или вот на недоверие? Ами очевидно ние нямаме доверие на това правителство. От ДПС казаха, че винаги са готови на избори. Първо по процедура да видим нещата едно по едно, стъпка по стъпка. Сега в момента очакваме оставките на тези министри, които заявиха, че ще подават оставки. След това следващата стъпка е оставка на целия кабинет. А това означава ли, че няма да подкрепите нови министри? Да, нови. Да, точно това означава. А Бойко Рашков ще подкрепите ли? Нови министри в този кабинет, нали разбирате? Да, да. Бойко Рашков, мисля, че имаме една оценка от миналата година, още от изборите на юли месец. Този човек за какво да го подкрепим? Той е хубав човек. От Възраждане също искат незабавни избори. Отиваме на пресрочни избори, защото се оказва, че това, което иска българското общество, не е това, което иска българското народно събрание. Оказва се, че тук това събрание или не е народно и неговите народни представители не са народни, или някой максимално много и много тежко лъже българския народ. Затова най-доброто решение е пресрочни избори. Какви ще са действията на опозицията в политическите процеси, ще стане ясно скоро. От Продължаваме промяната видяха в действията на Има такъв народ сценарии. Напускането на коалицията от ИТН за тях не е голяма изненада. Ще работят да се приеме актуализацията на бюджета, защото това е важно за хората и за бизнеса. Смятат, че нови избори не са добър вариант за страната ни. Още от коментарите на депутати и министри от управляващата партия събра Вера Александрова.
За Продължаваме промяната, действията на довчерашните коалиционни партньори от Има такъв народ са били предизвестени. Стана ясно от коментарите им днес. В денят започва на БНТ председателят на парламентарната група Андрей Гюров каза, че в последните месеци от партията на Слави Трифонов са саботирали действията на управляващите в парламента. Посочи конкретно правосъдната реформа и актуализацията на бюджета. Нарече партенка, която вече се е изтъркала, твърденията на Има такъв народ за Северна Македония. Определи действията им като плод на предварителен сценарий. Има някакъв сценарий и цялата агония всъщност в последните месеци беше не какво ще се случи, а кога най-накрая Има такъв народ ще намерят повод да предприемат тези действия, да изтеглят министри, да така стартират такъв вид парламентарна криза. За министъра на образованието Николай Денков изненадващото е, че Има такъв народ избраха точно обсъждането на бюджета като повод да напуснат коалицията. Имаше очаквания, че може нещо да се случи. Това, което не беше очаквано, е да се случи точно вчера, при положение, че на експертно ниво бюджет е обсъждан, изпратен е предварително. Всички знаят, че трябва да бъде прият вчера, за да може да влезе в Народното събрание, съгласно една хронограма, която е обсъдена с коалиционните партньори. Министърът на иновациите Даниел Лорер напомни, че е изключително важно да се приеме бюджета и мерките за бизнеса и хората. Според него е абсолютно безотговорно да се изоставя България заради пари за пътища. Това е смешно, това е безотговорно. Това е крещяща липса на отговорност и ние смятаме, че ИТН трябва много внимателно да преценят дали искат да са част от модела, който се връща, както го познавахме, корупционния модел от миналото, или както заявяваха продължение на цяла година, искат да помогнат на България да направи прехода към новите времена. От Продължаваме промяната не скриха раздразнението си, че от Има такъв народ са се опитали да извиват ръцете им при обсъждането на бюджета с исканите средства за регионалното министерство. Не смятам, че е редно да се поставят по такъв начин ултимативно въпросите, защото в крайна сметка това е екипна работа и ние така такса спокойствие на политически брокери няма да плащаме. А военният министър се надява, че в тази сложна ситуация с икономическа криза, инфлация и война близо до нас, ще се намери начин да се избегне и политическа криза. Стабилността в момента на политическата система в България е изключително важна. Има да се приемат и много важни закони тепърва, така че мисля, че стабилността в момента е по-важна от всякакви други политически сметки. Според Продължаваме промяната, нови избори не са добро решение за страната. За тях е важно да се намери работеща формула в сегашния парламент. Според БСП и Демократична България, които остават в коалицията, това управление трябва да продължи. За БСП не е време за експерименти, а за диалог. Според Демократична България, след напускането на Има такъв народ, никой не може да каже на къде върви страната. След като вчера застана зад политиката на кабинета на Кирил Петков и каза, че най-важното нещо в момента е да се приеме актуализацията на бюджета, днес в Сопот лидерът на БСП Корнелия Нинова отказа да коментира политическата ситуация. От ВМЗ по други теми няма да говоря. Достатъчно беше напрежението, което се създаде в последните седмици. Смятам, че някои хора дори злоупотребяваха. От БСП се надяват на здрав разум, но в крайна сметка не се плашат и от избори. Вчера казахме, изборите са възможно най-вредният вариант за България в момента. Ако можеха да променят нещо, сигурно щяха да бъдат добри, но аз просто не виждам вариант такъв в момента. Ако изборите повторят същата ситуация, нали, смятам, че точно сега България не се нуждае от избори, но в крайна сметка каквото стане в парламента. От Демократична България смятат, че е нужно да се намери формула за търсене на подкрепа, за да не изглежда тя въпрос на някакви пазарлъци. Който смята, че има формула за нов кабинет, трябва да излезе и да отговорно да заяви това нещо. Нов кабинет не е като нови обувки да си купим на намаленията. Става дума да се намери ясна формула за това какво легитимно управление и резултатно управление може да бъде формулирано. Аз лично не виждам такава формула, но който говори за такива неща, да бъде така добър да поеме отговорност. От формацията смятат още, че трябва максимално отговорно да се подкрепи правителство на малцинството. Тази тежка ситуация на война и съответно на икономически предизвикателства в страната по време на тази война е абсолютно безотговорно да оставим държавата без управление. Така че ние от Демократична България, както и до сега, конструктивно ще търсим начин да бъде укрепено управлението.
Според министърът на правосъдието, антикорупционното законодателство в коалицията твърде много се е проточило. Тя се надява да не е умишлено. Очаквам в парламента политическите сили да седнат и да говорят конструктивно, защото в рамките на всички кризи, текуща война в Украйна, нека да не хвърляме държавата си в хаос. Продължаваме промяната. Обявиха, че ще внесат проекта закона за антикорупционната комисия и че ще номинират за председател Бойко Рашков. Вицепрезидентът Илияна Йотова коментира сложната политическа ситуация. По думите й, изборите са решение, но ние не можем да си ги позволим. Няма да бъде прецедент. Има много страни, в които предсрочните избори или въобще изборите са решение. За съжаление, не сме в ситуация, в която можем да си го позволим. Смятам, че тогава има още много стъпки, които би трябвало да бъдат извървяни. Вътрешният министър обяви пътя на парите от авансовите плащания за строежа на магистрала Хемус. Според Бойко Рашков, с част от тях е купен цял хотелски комплекс. Той отговори и на обвиненията на Има такъв народ за липса на резултати от работата на МВР и обяви реформите, които са направени. Иво Никодимов е пред Вътрешното министерство. Добър вечер, Иво. Какъв е отговорът на Бойко Рашков? Добър вечер. Отговорът на Бойко Рашков е, че 98% от реформата в МВР вече е проведена. Според него остава структурната реформа, за която е необходимо да се промени закона, но парламентът бавя от тази дейност. По тази причина пожарната и телефон 112 още не са отделени в агенция, която е извън МВР и на директно подчинение на правителството. Стана ясно, че в МВР вече има и извършени съкращения. Бойко Рашков отговори и на депутата от Има такъв народ Станислав Балабанов и коментира предложението да оглави антикорупционната комисия. По повод твърденията на Станислав Балабанов, че премиерът мотивирал предложението Бойко Рашков да оглави КПКОНПИ с напредналата му възраст, вътрешният министър коментира. Аз не съм чул нито намек, нито от министър-председателя, нито от вице-премиера. Аз се виждам с тях ежедневно. Каква е моята възраст, каква е моята квалификация? Според Рашков, оценката на премиера била, че МВР се справя отлично с задачите, които са поставени. А в актуализацията на бюджета са предвидени пари за увеличение на заплатите, защото е извършена реформа. Рашков отчете още, че от началото на годината в МВР са съкратени 2000 служители, колкото било възможно по закон. Ние не можем да изхвърляме хората от работа. Ако това иска младия депутат Балабанов, да дойде да го направи. Защото има законови положения, които не позволяват на който и да е, дори и на Балабанов, да направи такива закононарушения. Бойко Рашков заяви още, че не е предлагал сам кандидатурата си да оглави антикорупционната комисия, а е приел да се обсъди отправена към него покана за поста. За мен това не е нищо особено. Това е едно назначение, което се обсъжда, което ще стане или няма да стане. Какво е драматичното тук? Аз съм министър на вътрешните работи в момента. Бойко Рашков обяви, че разследващите вече са проследили пътя на авансовите плащания за строежа на магистрала Хемус. Получили оперативна информация, която е проверявана няколко месеца. Установили, че АПИ превела на държавната автомагистрали 400 милиона лева за доставка на материали и механизация за лотове 7, 8 и 9 от трасето, за които нямало дори подробен устройствен план. Държавното дружество от своя страна превело на частна фирма малко над 84 милиона и 500 хиляди лева. Според Рашков, вместо в строителство, фирмата вложила парите в друго. В края на 20-та година е закупен имот в центъра на София за сума от 27 милиона 402 хиляди лева. Други 670 милиона лева са преведени за изграждането на лот 5, твърди вътрешния министър. Парите били прехвърлени на друга фирма, а след това на дружества с собственици и социално слаби лица. Част от парите пък били дадени на новорегистрирана фирма като заем. Дружеството от своя страна изгражда луксозно вилно селище. Според придобита оперативна информация, двете дружества са тясно свързани с едно и също лице. Една част тези, които съобщих, са в София. Луксозни сгради, жилища и ремонти, които се извършват в момента в София и ние знаем къде са. Една част. Другата част са извън София, на около 100 км в радиус, но хайде ще ви помогна малко на запад. Според вътрешния министър било засечено, че няколко десетки милиона лева, преминавайки през няколко фирми, са преведени по сметки в Обединените арабски емирства. Това не се е случило по време на сегашното правителство.
а правителството на един министър-председател, който ходи сега по страната и се гласи есента пак да управлява държавата. Вътрешният министър отказа да назове имената на хората, които са замесени, докато не приключи разследването и допълни, че предава щафетата на прокуратурата. Заедно с професионалното ръководство, Бойко Рашков отчете, че през първите 5 месеца на годината регистрираните престъпления са намалели, а разкритите са се увеличили в сравнение с същия период на миналата година. Увеличил се мигрантски натиск по границата ни с Турция, но след пика през април и предприятите мерки по охрана на границата, последния месец се наблюдава сериозен спад. Информация по темата на Иво Никодимов. Благодарим ти. Актуализацията на бюджета, която предизвика трусовете в коалицията, влезе за гласуване в бюджетната комисия. На заседанието присъстват и депутатите от Има такъв народ. Цветелина Катанска следи гласуването. Цвети, добър вечер. Приключи ли заседанието и до какви решения стигнаха депутатите? Добър вечер от зала Исток на Народното събрание, където преди броени минути приключи по изненадващ начин заседанието на бюджетната комисия. Депутатите не успяха да приемат за първо четене актуализацията на държавния бюджет. Това стана, защото те не събраха достатъчно гласове. Въпреки че бюджета беше подкрепен от Продължаваме промяната, БСП за България и Демократична България, срещу него гласуваха депутатите от ГЕРБ, СДС, ДПС, а Има такъв народ, гласува с въздържал се. Има и един глас против от Възраждане. Така депутатите събраха 11 на 11 гласа, което автоматично означава, че законът не е прият за първо четене. Това не означава, че той няма да влезе в пленарна зала, напротив, ще влезе. Интересното в случая обаче е, че преди това депутатите успяха да гласуват за първо четене промените в законите на Държавното обществено осигуряване и на Здравната каса. С закона за Държавното обществено осигуряване се променя размера на пенсиите от 1 юли с 10% плюс 60 лева. Тази промяна обаче няма да влезе в сила, ако в крайна сметка не бъде гласуван закона за държавния бюджет. Своето разочарование след гласуването не скрие финансовия министър Асен Василев. Вижте какво каза той. От тук нататък трябва да се види дали зала ще го приеме, а надявам се в зала да се прояви разум, тъй като неприемането на бюджета означава, че няма да има увеличение на пенсиите, няма да има антикризисни мерки, няма да има облекчение за работещи родители. И това да се играят политически игрички на гърба на българския народ, за мен е недопустимо. Преди да стигнат до бюджетите обаче, депутатите неуспешно разгледаха и плана за приемане на еврото, като отложиха гласуването за следващия път. Още по време на гласуването управителя на Българската народна банка Димитър Радев обаче предупреди, че тези актуализации на държавния бюджет не са полезни за страната, тъй като ние в момента се намираме реално в бюджетна процедура за 2023 година. Свети, благодаря ти, Цветелина Катанска, с информация за отхвърлената от бюджетната комисия в парламента актуализация на бюджета. А сега за една мистерия в небето. Малък самолет, стар модел, прелетя незаконно над 4 държави вчера и кацна на нефункциониращо летище в България. Нарушителят вдигна под тревога военно-въздушните сили и ПВО системи на Унгария, Румъния и България. Всички опити на изтребителите да установят контакт с него се оказали неуспешни. Екипажът се издирва. Разследването трябва да разгадае мистериозния полет. Какво се знае до момента, ще ни каже Николай Минков. 19 часа и 9 минути самолетът нарушител, който вдигна противовъздушната отбрана на няколко от натовски държави, е влязъл на българска територия. Това заяви военният министър Драгомир Заков в Атина, където е на официално посещение. Той уточни, че 2 минути по-късно е бил уведомен за инцидента. Предприети са всички действия за проследяване траекторията на самолета и съответно неговото приземяване. От вътрешното министерство заявиха, че се водят следствени действия. Вижте и подробностите. Снощи около 21.30 жители от търговищките села Съединение Буховци са чули бръмчене на самолет, който е летял посока запад-исток. Чух, че не ще иска бръмчало, ама къде са? Към колко часа било това? След 12 било. Снощи някакъв шум са чули и било пълно с полиция на летището, че някакъв самолет бил оставен, а никой, нали, нямал.
Самолетът е намерен на края на изоставена писта на летището край Буховци. Върху корпуса му е имало работеща малка видеокамера, твърдят местни жители, които са успели да го разгледат отблизо. За последен път на това летище е имало полет през 1993 година, след което е закрито. Преди да кацне в Буховци, самолетът се е приземил за кратко на пистата на бившето гражданско летище край видинското село Иново. По неофициална информация там е заредил гориво от туби. Пилотът е успял да излети преди полицията да стигне до него. Сега ще кажа това, което е ясно. Че е излетял от Литва, минал е през Полша, кацнала е в Словакия, продължила е през Унгария, после е минал и е кацнал в нашата страна. Каква е целта? Какво е станало? Кои са тези? И други неща, въпрос на разследване. Военновъздушните сили първи са засекли нарушители, като преди това са уведомени от съюзниците от НАТО, ескортиращи самолета. Вчера около 17.30 той е излетял от Дебрецен, веднага е прехванат от два унгарски грипена. Без успех остават всички опити за връзка с него. Лети с изключени транспондери и не отговаря по радиоканалите. Успява да навлезе в Румъния през област Обадия. Там е поет от двойка американски F-16, които го препредават на румънски изтребители. Разговаряме с властите в съседните страни, за да разберем какво се е случило. Още не знаем причината за това странно прелитане на двумоторен самолет на три държави, но ще продължим да разследваме случая. Румънските власти твърдят, че самолетът е Beechcraft от 60-те години, за кратко навлиза във въздушното пространство на Сърбия, след което се отклонява на изток към България. Локализиране моментално в българското въздушно пространство. Не се наложи да се вдигат веднага изтребители. Проследено беше неговото движение. Разбира се, противовъздушната отбрана беше в готовност. Но в нито един момент самолетът не беше заплаха за цивилна или военна инфраструктура в България. Заков съобщи, че самолетът се е движил, следвайки профила на терена. Летеше на ниска височина, с доста ниска скорост, т.е. труден за прихващане от изтребители по този начин, но беше следен през цялото време, локализиран е къде е каснал. Окръжната прокуратура в Търговище разследва случая, образовано е досъдебно производство, нарушителите са заплашени от 10 години лишаване от свобода. Отдавна чакана новина, вице-премиерът и министър на икономиката и синдикатите в ВМЗ Сопот се разбраха за парите в завода. Утрешният протест на работниците там се отменя, след като днес Корнелия Нинова пристигна на място. На проведената среща с двата синдиката беше постигнато споразумение за подписването на нов колективен договор за увеличаване на заплатите с 200 лева и ежемесечни ваучери за храна на същата стойност от 1 юли. Нинова коментира, че новият борд вече е подаден за вписване и досегашното ръководство на завода ще бъде изцяло сменено. От първия ден още нови екип на Министерството си поставихме за цел да повишим заплатите на работниците и да подобрим условията на труд. Целият борд е даден за смяна. Тук сме да решим тревогите на работниците с новия колективен трудов договор. Съм доволна, че постигнахме това съгласие. Нашите искания са постигнати. Бяха договорени 200 лева ваучери и 200 лева увеличение на заплатите. Имахте притеснения обаче с смяната на борда на директорите на завода. Остават ли те към днешна дата, господин Атанасов, за това тези хора как ще гарантират стабилността и бъдещето на завода? Вижте какво предстоят тези разговори. Аз смятам, че ще се вземе най-доброто решение. Съветът по сигурността към Министерския съвет обсъди развитието на войната в Украйна. Министърът на електронното управление Божидар Божанов обясни пред съвета какви са заплахите в сферата на киберсигурността. Обсъдени са и конкретни предложения за оптимизиране на системата за защита на националната сигурност. И още една тема, която продължаваме да следим. Спокойно премина последното денонощие в Битоля на фона на протести в подкрепа на обвинения за палежа на Българския културен център. До сблъсъци не се стигна. Срещу Ламбе вече е повдигнато и обвинение. От Битоля предават нашите специални пратеници Милена Кирова и Станислав Ангелов. Извършителя на палежа на Българския културен център в Битоля остава в ареста. Днес в интервю за Българската национална телевизия говорителя на полицията тук в Битоля заяви, че до Ламбе са стигнали след претърсвания на два адреса, където са намерени доказателства, че именно той е подпалил Българския културен център. Иначе вчера центърът остана заключен от съображения за сигурност заради организирания протест тук в града. Днес обаче отново отвори врати. Вижте още. Без предишни криминални прояви, македонският певец Ламбе Алабаковски извършил палежа с една основна подбуда. Това все пак в обвинителство ке се обратите, меѓутоа все пак
како што самиот кажува, од патриотски побуди. И днес од полицијата повториха, че институциите во Северна Македонија осуждат палежа на Българския културен центар, затова и действали брзо. Во врска со откривање, брзо откривање на сторителот и превземање на низа мерки и активности, извршени се претреси во дом и простори на две локации кои што ги користил А, при што пронајдени се предмети и докази кои укажуваат на сторителот на палењето на културниот центар Иван Михајлов. Против него е поднесена, во насоки нормално со јавно обвинителство, е поднесена кривична пријава по член 288 став 1 од кривичниот закон. Институциите во државата, сакам да кажам дека во целост го осудија начинот на опожарување на културниот центар Иван Михајлов. Се со една цел, бидејќи сме 21 век и на ваков начин не може да се решаваат проблемите. Зоран Чумаринков, роден в Битоля, казва, че е българин. Казва и, че сега това тук е опасно. Въпреки палежа на културния център, за Зоран Чу е важно там да продължи да се говори за история. Хората, които имат желание да се образуват, да научат некои нови неща, които не ги знаят. Тук, за съжаление, които образователната система в Македония не ги казва или ги казва изопечено, извъртено. Укриват се некои неща. Също така има си български телевизии, може да се си гледа български телевизии, тъй като за съжаление в Македония български телевизии няма. С изключение са, мислим, пред няколко месеца или миналата година пуснаха тази БНТ 4 телевизия, да бъдат 4. За разлика от множеството на сръбски телевизии, на хрватски. Вижда бъдещото членство на Северна Македония в Евросъюза така. Европейското бъдеще на Северна Македония към момента не изгледа добре, тъй като видите вие, значи, като почна да се говори за, да речем, ветото, за тези неща от преди колко, две години вече, горе-долу, Македония практически нема дебат. Чекайте да видим какво пише в тази рамка от апозиция на България. Те какво искат, защо го искат това, дай да видим, има ли исторически данни за това, да видим на какво се позовават тие. Освен, че от години разказва историята, такава каквато е била, Зоранчо се надява повече млади хора да я научат и езикът на омразата срещу българите да спре. Президентът Румен Радев се срещна с европейския комисар по политиката на разширяване и съседство Оливер Вархей, който преди това разговаря и с премиера. Държавният глава заяви, че процесът на европейска интеграция на Република Северна Македония трябва да е устойчив и да се гради на нейните постижения и изпълнение на критериите за членство в Европейския съюз. България очаква резултати в двустранния диалог, сред които предоставяне на конституционни гаранции за спазване на правата на македонските българи и реални действия за изкореняване на езика на омразата, съхраняване на вековното българско културно-историческо наследство, изпълнение на двустранния договор за приятелство, добросъседство и сътрудничество. Според Радев, България е открита за диалог с Северна Македония и с европейските институции и партньори в търсенето на устойчиви решения. Държавният глава се срещна днес и с еврокомисаря по сближаване и реформи Елиза Ферейра. Двамата са обсъдили предизвикателствата пред регионите и ефективното използване на европейските средства към изграждане на зелена икономика. Според Румен Радев, европейската политика на сближаване трябва да създава нови възможности за преодоляване на регионалните дисбаланси, както в Евросъюза, така и в самите държави членки. Президентът е подчертал и необходимостта от нова енергийна стратегия на България, която да определи подходите за трансформация на електроцентралите, работещи с въглища. Еврокомисарът Елиза Ферейра посети и Видин, където провери как се изразходват европейските средства, разгледа пешеходната зона и училище в града, обновени с пари по европейски програми. В новия програмен период за Северозапада са предвидени 600 милиона лева. Американският президент Джо Байден номинира Кенет Мъртън за нов посланник на Съединените щати в България. Мъртън не е дипломат от кариерата, бил е посланник в Хаити и Хърватия, работил е като заместник изпълнителен секретар на Държавния департамент. Номинираният за посланник у нас е заемал и поста икономически съветник на Американското посолство в Париж. Номинацията му трябва да бъде одобрена от Сената. Сегашният американски посланник у нас Херо Мустафа заема пост от 2019 година. Тя беше назначена от републиканеца Доналд Тръмп.
Министрите на правосъдието на страните от Европейския съюз се разбраха да разширят списъка от престъпления срещу околната среда. На заседанието в Люксембург те обсъдиха и въпроса за криминализирането на заобикалянето или нарушаването на санкциите, наложени от Европейския съюз прямо Русия. В заседанието участва и българският министър на правосъдието Надежда Йорданова. Ето как коментира тя двете теми пред специалните ни пратеници Десислава Апостолова и Борислава Инджиева. Досегашния режим обхващаше 9 групи престъпления в околната среда, а сега ни увеличаваме обхвата на 20. Например, засилва се много наказателната отговорност във връзка с незаконната търговия с дървен материал, търговията с отпадъчни материали, инсталирането, експлоатирането на забранени инсталации или пък строежа без разрешение, съответните съгласувания в защитените територии. Това, което ще обсъждаме, да се разшири компетентността в наказателната област на Европейския съюз в случаите, когато се нарушат ограничителни санкции, наложени от Европейския съюз. Казано с други думи, да бъде предвидено като престъпление нарушаването на ограничителни санкции, наложени от Европейския съюз, както в случаите спрямо Русия предвид войната в Украина. Няма споразумение за продажба на украинска пшеница за Турция. Това заяви днес Кремъл. Според руската администрация в окупирания украински юг, Русия изпраща жито от Украина зад граница. Киев обвинява Москва в продажбата на около 600 000 тона зърно и незаконен износ за част от това количество. Русия отрича. Разблокирането на украинските пристанища на Черно море за износ на зърно се превърна в болезнен проблем заради противоречията по въпроса между Москва и Киев на фона на задаващата се нова реколта и рискове от глобална продоволствена криза. Заради блокираните си пристанища на Черно море, четвъртият износител на пшеница в света изпраща количества с влакове през западната си граница или през малките си пристанища на река Дунав към Румъния. Над 600 000 тона са пристигнали в Констанца от началото на войната. Други 125 000 са на път, но това е само 3% от 20 милиона тона, които Украина трябва да премести от складовете, така че новата реколта в края на юли да не остане на полето. В момента украинските силози са пълни наполовина. Украина и Западът обвиняват Русия, че създава изкуствена криза, използва храните като оръжие и иска да изтъргува изгодно отварянето на черноморските пристанища. Не може да се обсъжда продължаване на членството на Русия в Организацията по храни и земеделие на ООН. Каква работа има Русия там, ако причинява глад за поне 400 милиона или потенциално за 1 милиард души? Според руски представители в окупираните райони на Запорожие, житото отива с влак до Крим, а оттам заминава за Близкия изток. Вашингтон обвинява Москва в продажба на откраднати количества зърно от Украина на страни, засегнати от суша в Африка, съобщава Нью Йорк Таймс. ООН предлага създаване на морски зърнени коридори с турска помощ. Русия обаче настоява Украина първо да разминира своите пристанища, а корабите да бъдат инспектирани от руски военни. Киев твърди, че не може да премахне мините, защото Русия ще използва зърнените коридори за нападения срещу Южна Украина. Разговорите на руския външен министър Лавров по темата в Анкара не дадоха резултат. Няма постигнати конкретни споразумения. Работата продължава. Москва хвърля вината за поскъпването и недостига на храни върху западните санкции. Русия и Украина дават заедно близо една трета от световния износ на пшеница. Украинският дял е около 10%. За финал предупреждение, опасно време, интензивни валежи се очакват и утре. В Смолян е обявен червен код за грамотевични бури и градушки. Днес в столицата се изсипа проливен дъжд. От столичната община са разпоредили постоянно наблюдение на нивата на реките и общинските язовири, както и почистване на шахти и оттоци. С нощи над София са паднали над 48 литра на квадратен метър. Още за времето след секунди с Павлета Терзийска. Приятна вечер от нас. Довиждане.